Това лято вижте историята на едно момче и неговата най-голяма любов. Татко, случи се нещо невероятно. Дали любовта им ще оцелее? Ричи! Ричи! Силове, нещо не е наред тук. Абе, аз стига глупости! Абе, какво се случва в това кино, бе? Любовта няма място за надменности и тайни. Затова и вие не я заслужавате. Алекс, животът не е филм. Силвия, животът не е приказка. Аз стига, бе! Така беше наистина. В отчаяни времена се нуждаеш от отчаяни действия, бейби. Гледайте късометражният филм «Финални надписи».